продължава утре в нашия град със следващата тема. Готови ли са варненските училища и градини да посрещнат новата учебна година? И защо никой не е в състояние да спре рекетът върху родителите, които преди всяка учебна година са изнудвани да плащат за ремонти и обновяване на сградният и материалния фонд в местните школа и забавачки? Отговорите на тези въпроси ще получим от госпожа Лилия Христова, директор на дирекция Образование и младежки дейности в община Варна. Добро утро, госпожо Христова. В началото на сезона обявихте, че община Варна ще ремонтира през лятото 16 училища и 17 детски градини. Успяхте ли да извършите всички предварително така планирани ремонти? Първо да кажа добро утро и да пожелая на всички ученици успешна нова учебна година, а на учителите успех при внедряването на новия закон за предучилищно и училищно образование и по пътен вятър на цялата образователна система в този труден момент, когато се внедрява нещо ново, винаги трудностите са големи. Та да се върнем на въпроса. Да, всички ремонти са приключили успешно. Дирекция образование и младежки дейности контролира цяло лято ремонтите, въпреки че беше период на ваканции. Искам да кажа, че само в едно училище няма да успеем, но и договора за ремонта на училището е сключен, става въпрос за Чернолизец Храбър, е сключен и ще приключи на 21 септември. Искам да уверя обаче родителите, че ремонта ще продължи така, без той да е опасен за здравето и живота на децата и без да се спъва по някакъв начин учебния процес. Проблема, който е там, ще го обясня само с две думи. Това е едно пропадане, което повече от 20 и няколко години не е пипано. Тази част на училището е била неизползваема и всъщност много трудно дори намерихме изпълнител за този ремонт, тъй като то е свързано с стария план на училището, както е строен първоначално. И в момента строителят има наистина много сериозни проблеми във връзка с изпълнение на съответствието на проект и действително състояние, защото при всяко копание там на основите се вижда, че трябва да и допълнителни укрепвания, а така или иначе това е разбутано, то трябва да се направи така както трябва и да бъде десетилетия стабилно, да може да се ползва от децата. В другите училища и детски градини нямаме проблеми. Всеки може да види двора на училището си, класните стаи. Там, където директорите, искам да кажа, са добри стопани и мислят приоритетно и в перспектива, планират си добре бюджета, навреме ни дават предложението си за капиталови ремонти, там нещата вървят и се случват. Там, където това е оставено на втори план, естествено, има проблеми. В момента събираме предложения за ремонтите за следващата година. Ще имаме специално съвещание, където ще уточним приоритетите. Аз вече съм заявила в публичното пространство, че нашата политика е да оправим старите централни училища, да довършим тези, в които сме вложили много пари, а не да оставим някакви парчета, които не съответстват на ремонтите. И най-важното предизвикателство за Варненската образователна система, това е програмата «Региони в растеж». Това е шанс, в който много училища и детски градини ще придобият наистина европейски вид. Да се върнем обаче пак на Чернолизец Храбър, защото наши зрители сигнализират непрестанно, че там оградата е опасна, всеки момент може да падне. Алармират за това, че всъщност работниците не си вършат съвестно работа, не работят, че е мръсно изобщо. Как ще се получат там нещата? Вижте, когато се работи, няма как да е чисто, но предупредили сме, имах специална среща с надзора и с строителя. След тези сигнали, за които говорите, те обещаха всичко да се почисти, да се обезопаси към първият учебен ден. А що се отнася до оградата, вие знаете, и там имаш обществено напрежение. И оградата е обследвана, свалени са двата слоя отгоре, които се рушаха. Сложено е съоръжение, което е достатъчно високо, децата да не прескачат към булеварда, към централната улица, която минава през училището. А в момента е в процес проектирането на самата ограда. Тъй като не е толкова лесно да се поправи една ограда или да се изгради нова. Тя върви по всички процедури, както и строителство на една нова сграда. В момента сме, казах, в процес на проектиране. В следващите бюджети ще заложим средства, така че да се довърши цялостно ремонт и реконструкцията на училище Чернолизец Храбър, тъй като то не е включено в региони в растеж.
Тоест, оградата, разбираме, че е безопасна. Няма какво да се притесняват хората. По наше настояване беше опъната висока мрежа, която предпазва, пак казвам, децата да прескачат към улицата, където минават много коли. Има ли още учебни сгради, които се нуждаят от ремонт? Вижте, това са 52 детски градини и 47 общински училища. Няма как да не се появяват проблеми, но всичко сме обмислили и искам да кажа, че 7 училища влизат по интегрирания план за градско развитие, т.е. по региони в растеж. Само в образователната инфраструктура ще бъдат вложени около 17 милиона лева. Вие си представете това каква огромна инвестиция е. За щастие на Варна всички държавни професионални гимназии без професионалната гимназия по облекло са включени също в региони в растеж по друга ос, която се ръководи от Министерството на образованието и на науката. А общината извън тези 7, които ви казах по интегрирания план, двете професионални гимназии, които са общински, новата Николай Хайтов, която по закон мина към общината, и вече искам да кажа на зрителите, че собствеността е прехвърлена към общината почти към края на процедурата. Очакваме само решението на Министерски съвет. А другата професионална гимназия Богоров също са включени двете заедно за 2 милиона и 800 хиляди лева за ремонт и реконструкция. Така че ние ще планираме новия бюджет на база тези училища, които са региони в растеж, ще използват тези средства, а всички останали приоритетно ще ги разпределим в капиталовата програма и собствените им бюджети, така че да могат всички училища от периферията към центъра да изглеждат еднакво, тъй като вие чувате, че има проект на стандарт, който ще задължи Варна, Пловдив, Русе и София, естествено, да правим централизиран прием по местоживеене. Това означава, че цялата база трябва да е еднакво привлекателна за децата и най-вече за тяхните родители, защото те избират местото на учене към този момент на децата си. Така че, повярвайте ми, много усилия и контрол влагаме в тези неща. Даже някой път се шегуваме, че ние сме уж образователна дирекция, се занимаваме повече с контрол на строителство. Разбира се, колегите, които са в надзорните фирми, от инвестиционна политика, от инженерна инфраструктура, ние ми вземваме функциите, но работим всички заедно, за да могат да се получат нещата както трябва. За гимназията Мара Тасева, която ще бъде Черноморски младежки център, по случай Варна Европейска младежка столица, там как стои въпроса, ако се нуждае от ремонт с учебното заведение, ще бъдат ли предвидени средства? Сега искам да кажа, че сградата на Мара Тасева е предоставена от Министерството на образованието и науката на община Варна. В момента сме по средата на процедурата. Отново чакаме решение на Министерски съвет. Просто такъв е закона. Тя е предоставена за Център за подкрепа за личностно развитие, в който ще се развиват младежки иновации и наименованието ще бъде Черноморски младежки център. А в интерес на истината, сградата е много запазена. Тя направо е като консервирана. Вътре даже има килимите, парното, бюра, чинове, столове. Разбира се, тя е била затворена много дълго време и в момента правиме количествено стойност на сметка. Какви средства ще са необходими, за да ги заложим в капиталовата програма, да можем да ремонтираме самата сграда. Хубавото е на тази сграда, че към нея има прилежащи 3 декара и 400 квадратни метра, мисля, че беше по нотариален акт, двор. И в перспектива, мислим, включай да се планира една многофункционална зала, която да се използва от младежкия сектор за различни събития, от които те имат нужда. Така че и там ще бъде една строителна площадка за бъдеще. Сградата се намира почти на брега на морето и мисля, че ще стане наистина едно привлекателно място за младите хора във Варна. Да се върнем отново на ремонтите, още с няколко думи да кажем. Имаше ли други трудности по време на извършване на ремонтите, освен на Черноризец храбър училището в процеса? В процеса имахме трудности с училище Стефан Караджа. Трудно започна ремонта на тоалетните. Аз се извинявам, че тая тема я подхващам, но тя е важна за малките деца. Ние вложихме страшно много усилия да вложим един голям ресурс, който да не се дублира с региони в растеж, тъй като Стефан Караджа е включен в интегрирания план за градско развитие. За мен беше просто недоумяващо как може децата, това училище да има така устроени тоалетни, които са от средата на миналия век.
и момченцата на един етаж, момиченцата на други. Това беше недопустимо и поставихме задача на директорката да разработи проект. Всичко е много сложно от гледна точка на процедура. И слава Богу, че там нещата се изтикаха във времето и за първи учебен ден Стефан Кържа всичко ще бъде нормално. Да. А има ли още такива училища с така наречените туалетни клекала, които са, знаем, от много години? Или... Ами, вижте, Васил Друмев е училище, което също изисква от тази гледна точка, но там пък проектът е такъв, че всичко е проектирано само в приземните етажи. На времето така се е правило и аз, доколкото знам историята на училището, сградата не е строена конкретно за училище, е била за нещо друго и после е пригодена за училище Димитър Кондов. Тогава, нали? Сега новото име е Васил Друмев. Така че там ще отделим специално внимание, защото това е едно централно училище на много хубаво място. Наследник е на едно много известно училище по наше време. В Кондов беше наравно с училище Кирил и Методи, с Климент Охридски, говоря с централните училища. Аз така благодаря на ръководството на училището, че тази година наистина сформираха достатъчен брой паралелки първи клас, за да няма струпване на много деца в едни и същи училища. Така че това е едно от училищата, на което трябва да му обърне внимание. Другото е на Галата. Галата е много старо училище и там трябва много мерки да се вземат, за да училището да придобие наистина привлекателен вид. Сега да въведем малко и в следващата така тема, която ще си говорим с вас. Доколко родителите има задължение да извършват ремонт на сградния фонд на учебните заведения? Сега тук искам да бъда много ясна. Родителите нямат ангажимент да извършват ремонти на учебната сграда. Нито на класните стаи, нито на каквото и да било на територията на училищата. Сега е момента директорите, които имат проблем с съответните класни стаи, да си планират ремонтите за следващите първолаци и съответно да ни подадат какви капиталови ремонти са необходимо, за да помогнем, да помогне общината за следващата учебна година. Че не може да се сещат за класните стаи на първолаците през август, да почват да се събират от родителите пари за първи клас. Това е недопустимо. Аз съм убедена, че това не се прави чрез директорите и чрез учителите, а се прави чрез родителските комитети и чрез настоятелствата. Тук искам да обясня две неща. Родителските комитети по принцип нямат такива правомощия да събират пари и да ги организират всички тези агитки, които се организират в момента. Това имат права настоятелствата и то ако в устава, така забавям и акцентирам, в устава има изрично записан текст, че настоятелството има право да събира пари и да ги дарява на съответното училище. Защото натъкнахме се миналата година на случай, събират се някакви членски вносове по 10 лева, които изобщо не са записани в устава. Аз моля, че всички родители, младите родители са много грамотни, борават с интернет. Нека да се запознаят първо с уставите на настоятелствата. Второ, каквото е решение да вземе настоятелството, то не може да има задължителен и императивен характер. Значи, дарението и всеки жест към училището трябва да бъде изключително на доброволна воля и да бъде съобразено с закона за дарителството, т.е. да бъдат предоставени всички средства по реда на закона както трябва. Но аз тук искам да кажа, че всеки родител иска да има прекрасни обстановки, в които учат децата. Ние също, както виждате, колко много пари проектираме и влагаме в системата, но директорите са тези, които си определят приоритетите. Тоест, директорите са ръководители на юридически лица, второстепенни разпоредители на делегирани средства и тяхни са лостовете така да се организират нещата, че тази истерия със събирането на пари да приключи. Не е въпросът кмета да издаде една заповед или да ни издаде. Просто всички заедно трябва да го прекратиме този проблем. Защото наистина има много социално слаби семейства
И аз недоумявам как едно социално слабо семейство, примерно, ще му бъдат извивани ръцете да дава 150 лева за лаптоп или интерактивна маса, както имам сигнал преди няколко дни от едно училище. Няма да го цитирам, защото нямаме официален отговор на проверката, която сме направили, но за мен това е недопустимо. Само да ви кажа, че в детската градина една година водиме битки с родителите да не носят пластмасови чашки за пиене на вода на децата в училищата. По две причини. Първо, системата за дезинфекция, тя е ясно разписана на чашите от РЗИ. И второ, ние учим децата да опазват природата, а затрупваме природата с тонове пластмасови чашки. И тук искам да кажа, че директорите на детските градини, понеже те са под наша юрисдикция, са предупредени, че ако имаме сигнали и се докажат, че са верни, че се продължава да се носят тези пластмасови чашки, ще има, наистина ще предлагаме за административни наказания. Значи родителите трябва да си водят децата без непрекъснато всеки ден да мислят какво да носят. Тук искам да отворя една скоба. Помагалата, които са необходими за 3-4 годишните деца, те не са задължителни, там родителите трябва да си ги закупят. Познавателните книжки, които са по задължителното образование след 5 клас и след 5 годишна възраст и учебниците в сроковете, които са безплатно, те се доставят на училищата. Единствено тук родителите докупуват помагалата, които съответните учители избират по съответните предмети. Така че само по тази линия, нали, там вече подхода е, в смисъл два подхода може да има. Или всеки родител да си ги достави по списъка на училището, или да се разберат родителите да се купят централизирано, което и от моя практика като майка и като баба е по-удобно, когато централизирано се прави, за да може всички деца едновременно да ги получат. Така че всички това, ремонти, това са, как да кажа, излишно напрежение сред родители, които нямат желание да правят това. Пак казвам, дарителството е лична воля, който има, нали, на сърце, но наистина на сърце, не е принуден от едни или други обстоятелства, има начини, защото винаги в българското образование дарители има, вероятно ще има и занапред. Те цели училища и университети са създадени, нали, по волята на дарители, така че ни дарителството няма как да го спрем, но стига то да не се изражда в това, което вие казвате, да бъде един постоянен рекет. Така че пак казвам, самите родители да не се притеснява, че ако не вложат някаква вноска там, която им искат, децата ще бъдат подложени на някакъв натиск. Ако има пък такъв случай, аз ще моля обаче със съответните доказателства да сигнализират, за да вземем всички мерки спрямо административните ръководства и съответните учители, които проявяват такава, да кажа, нетактичност. Да не употребявам друга дума, че сме в понеделник рано сутринта. Така че зависи от всички нас, от родители, от учители, от членовете на тези родителски комитети и настоятелства, когато решават нещо, то да бъде първо законосъобразно и второ да бъде социално съобразено с родителите на съответното училище. Казахте родителски комитети и настоятелства, но много чести случаи учителите дори директно искат пари от родителите, родителски срещи, нали, преди началото на учебната година. Това е недопустимо. Кой може да следи за това в крайна сметка? Директора на училището е длъжен да осъществява контрол върху педагогическия си персонал, тъй като директора на училището или детската градина назначава персонала на повереното му учебно заведение. Така че, нали, аз моля това да се има в предвид. Наистина има родители, които много помагат, примерно с такива ремонти, които имат фирми, даряват, но това е съвсем различно. Това е на добра воля, както това казвате. Това е на добра воля, но на всички поголовно да се събират някакви колосални суми, за които вече имаме сигнали, пак казваме недопустимо. Нека родителите да си заявяват първо претенциите към директора, той да види стаята, а според мен всички директори с голямо желание подготвят стаите за първи клас. Просто наистина има родители, които имат така сравнително високи изисквания. Няма лошо и в това, но все пак това са масови училища, в които, нали, има определени бюджети и директорите са тези, които ги разходват целесъобразно, а ние сме за това да контролираме.
т.е. споделена отговорност между родителите и директорите също, да, за да се спре тази порочна практика, точно, за която така, да, говорим. В край на нашия разговор да ви попитам, готови ли сте за въвеждането на новите правила за прием в първи клас, които подготвя Образователното министерство? Ами, вижте, във Варна ние сме няколко крачки напред. Няколко училища, вече имаме 5 училища, в които има електронен прием, но по тези правила ще трябва една много сериозна подготвителна работа и чакам да излязат вече официално, за да предоставим така нашите изисквания към районните кметове, които ще трябва да направят електронни карти на районите, за да могат да са обособени точно границите, които ще касаят всяко училище. На времето аз лично съм учила по такава система и тогава беше така, от всеки дом на Варна трябва да има на 500 метра училище. И според разположението на улиците имаше райони, които бяха примерно към Ангелари, имаше едно такова начално училище в двора на Руското. След това ни прехвърляха в Кирил и Методи след четвърти клас. Примерно от Рила нагоре по посока Отец Паиси всички бяха в Априлов, от Отец Паиси нагоре в Йовков. Значи, ние ще се върнем към нещо добро, старо, но за да се направи, то трябва да бъде изпипано много добре относно точното разположение на границите, които ще касае всяко училище. И това ще изисква една много сериозна подготовка от общината, защото, например, тази година имахме проблемни деца, проблемни в смисъл не като деца, като прием на гранични улици, примерно с Цар Симеон, Славейков и Йовков, защото те там владеят, нали, една територия. Имаше улици, които никъде не бяха описани към двете училища, така че на администрацията и предстои една много важна и много сериозна работа. Мога да я сравня като с избирателните списъци, защото наистина децата живеят на определена територия. Може би ще трябва да изкарваме предварително списъците по улици, родителите да си проверят дали ги има децата, дали ги няма, защото винаги когато една система заработва наново, 100% ще има някакви такива недоразумения. Ще бъде много трудно точно това да се направи после границите на самите училища и после трябва да помислим специализираните училища как ще приемат първи клас. Ние имаме сравнително малко такива. За сега такова беше само това е профилираната гимназия по чужди езици Пушкин, руското училище, руското визирам, да. Там децата се приемаха с определени правила във връзка с руски език, но и това трябва да влезе съответно в стандарта, така че дали ще бъде квартално училище или ще остане пак с някаква специализация, всичко това трябва да го съгласуваме с Министерството на образованието и да имаме ясна стратегия до началото на март, какво правим, за да знаят родителите къде и как да си запишат децата. Но тук ще възникне вероятно един проблем, ще почне масова пререгистрация на родители към райони, където им харесват училищата. И тук вече извън нашите правомощия, този процес да го ограничим по някакъв начин. Тук пак ще помолим администрацията, която се занимава с това, наистина да се изисква всички необходими документи, защо се сменя адреса на семейство, примерно, което има 7-годишно или 6-годишно дете. За да се спре това нещо. За да се спре това нещо, защото от българина е много нахочив и винаги ще намерим начин как да излезем от определена ситуация. Добре, госпожо Христо, аз ви благодаря за този разговор и за това гостуване. Пожелавам ви успехи за напред. В начинанията ще се виждаме отново със сигурност в близко бъдеще. Уважаеми зрители, както разбрахте от госпожа Лилия Христова, директор на дирекция образование и младежки дейности, ремонтите на всички 16 училища и 17 детски градини през лятната ваканция са приключили успешно. Единствено има леки затруднения с Черноризец Храбър, но и там нещата ще бъдат разрешени. А относно така наречения рекет на родителите, които да плащат за ремонти, според нея това е споделена отговорност на самите родители, които не са задължени да го правят, а и на директорите, които трябва да следят за това. Благодаря ви отново за този разговор.